Здравейте! Любо преди малко каза, че изискванията, които са формулирани в Сливен, са най-неотложните и това са стъпките, които непременно на първо време трябва да бъдат предприяти. Аз ще ви кажа още една стъпка, по мое мнение. Всеки един от вас е имал сблъсък с здравната ни система, нали? Доволни ли сте? Знаете ли на колко възлизат здравните осигуровки на всеки един от вас? Вие знаете ли с какво разполагате? Следващия монопол, който трябва да бъде премахнат, е монопола на Националната здравноосигурителна каса. ЗЗО, Закона за здравното осигуряване, трябва да бъде коренно променен и в нашата държава всеки да има възможност да се осигурява в дружество, което той избере. Това имам да ви кажа. Благодаря ви.